Извинете, че вали, но нямаше как, нали, няма как да спра да вали. Сега ще покажа тази кула. Погледнете само колко е голяма. Сега ще покажа как, ако гръмне, как може да се спасите много бързо. Значи, нали, вие в момента аз ще покажа това, ако, нали, не е запалване истинско. Се запали. Вместо да падате, копайте надолу. Така ще се спасите, защото ако паднете, може да умрете, нали, ако сте в сингъл, а ако сте в мулти няма. Но ако сте в сингъл, копайте, за да може да почвата под вас да омекоти малко удара, нали, при падане, а и да не ви достигне взривната вълна. Ето, вижте, ще гръмне сега. Ето, то гръми по-бързо, отколкото аз слизам. Вие видяхте само колко беше висока, а сега погледнете, че няма почти нищо. Следващия клип ще ви покажа как да гръмнете къщата ви изцяло да я гръмнете и нито едно блок, че да не остане. Това ще го направя с моята къща, но, нали, ако няма после как да си я възвърна, нали, но аз ще си построя нова. Довиждане.